Къде отиват тези? В очото? Да. Там не те отиват повече. Ще влизат в очото. Нали разбрахте, нечетно трябва, иначе се обърква системата. Действа наобратно. Кое е нечетно? Влизанията там. Телефона ми остава. Не влия ли? Ето, после ще проверяваме. Ай, помогнете на ба човека. Къде ще го сложим? Кой не го за... Дай стъпи тук ти казах. Знаете сопата е? Ех, ако имаш един бутуш. За него покажи. Добре, сега Те ще падне заедно с тебе, жена. Мислиш ли го като казваш? Да падне си извън. Ванко, ти? Кажи само къде да стана само. Искаш толкова на себе. Баче, ето и като кончето, а? А после ще ме върнеш? Дай бе, дай да ми тъпната. Чао, мамо. Там някой. Толкова беше усеща някъде там си. Искаш ли да отида? Да. Повече няма място. Толкова. Румба? Само още един. Сей сега ще се освободи, кажи. Окей. Аз минавам за сантим и половина вече. Чакай. И слизам обратно. Аре, усмихнете се за снимка. Готово? Готово. Ние се качваме. Мам да го се качваш ли? Къде да слеза? Я. Гледай тази пъча. То трябва по единично Галю, да се Галя, обърква идва система. среща, бе. Отивам. Лепнат много, на другия да се вземат. Късите много.